Студенти заедно с бизнесмени от Бургаска област обсъдиха как може да се развие един младеж, постъпил рано в дадено предприятие. Какви са проблемите, свързани с моментното състояние на работещите фирми, иновациите и най-вече работата в екип. Организатор на срещата са младежите. Целта на тази среща е да свържа студентите с бизнеса. Нашата главна цел е да бъдем първи избор, когато бизнесът иска да прави някакво събитие, студентите искат да правят също нещо за своето развитие. В инициативата могат да се включат само студенти, защото тези мероприятия се правят за тях с цел по-лесно да се ориентират къде да работят след завършване на висшето си образование. И започнал работа в някои от тези фирми, които са тук? Зависи какво предложат. А ти какви идеи имаш? За развитие на собствен бизнес, разбира се. Каква специално случва? Туризъм. От своя страна, управителите на фирми получиха чудесни предложения от бъдещите специалисти, как може да подобрят работата в екипност на своите служители, така че да подобрят качество на труд в предприятията.